Моето любимо шоу. Как се справиха вашите подопечки, първо да отбележа, господин Стоименов? Вие сте като от филма Кръстника. Много добре изглеждате, моля ви. Направо не приличате на фитнес инструктора. Това е една друга история. На швед приличате, на швед. На швед. Не приличате на арабите или нещо такова. Така? Как се справиха вашите подопечни? Така да се каже, Иво. Ами, първо с Любена Нинова искам да отбележа, че не само тренирахме, и си пяхме малко. И си попяхме? Да, да. Винаги съм подозирал, че имаш такива таланти. Ти какво пях? Ами аз пях пейк, аз съм я ти рай. Като тя пееше, нека ме боли. Добре, Симеоне? Ами, значи, доста успешно така се справихме с задачата. Въпреки, че имаше доста трудности покрай диетите и тренировките. Но все пак тя момиче, което има... Какви трудности, я кажи. Значи... С кого трябваше да работиш, кажи на зрителите? Надя Казакова. Надя Казакова. Какви трудности имате с диетите? Мисля, в диетата просто тя имаше малко проблем, както не яде въглехидрати и много ставаше лош. Много че ти не яде много, аз съм разбрал. Да, аз така разбрал. Значи при липса на въглехидрати ставаше лошо при по време на тренировките, затова трябваше да включим повече въглехидрати. Тоест, какво е храни включват въглехидрати? Тоест, ориз, картофи, такива храни, да, които при диета малко трудно се включват за изчистване. Справи ли си имаш тя? Да, тя е много мотивирана. Амбициозна. Амбициозна, да. Жоро? Аз съм със Светлио. Със да. Ти имаш просто... Нормално. Да, какво стана? А, резултата ще го видите тази вечер. Аз в началото бях малко скептичен настроен относно неговата сериозност към тренировките. Сериозен ли беше? Да, оправда. Сега аз го заплашихме за другото начало, че ще му тежи косата, за да може да свалим някой друг килограм. Колко ти го отлежан тя? 40. 40? Стигна до 40? Да. Този хеви метал. Той е дигал и повече по принцип, но при мен е дигаш 40. Работихме все пак да ставим на килограм. Марилела, ти с Владо? Аз работих с Владо. Искам много да го похваля. В началото си мислих, че няма да е изобщо сериозен, но ви той ме опроверга. Справи се чудесно, за което искам да му благодаря. Все пак той вложи наистина много усилия. По което се работихте най-много, което е лучше, все пак. Разбира се, наблегнахме на мазнинките около коремната област. Той ме увери, че ще продължава да тренира, така че надявам се да постигнем още по-добри резултати. Господин Стоименов, Дон Киро, на вас ви се падна най-предизвикателният атлет сред участниците, Лора Владова. Радвам се, че вие сте обърнали, надявам се, подходящо внимание на тази дама. Абсолютно. Какво се случи? А ви долната част и задната част на долната част. В смисъл, работихме за долната част и задната част на долната част. Точно така. Какво направихме с тия части? Ами, нека използвам факти. Може. Дай да видим сега. Начало. Да. Тегло. 64-180. Точно така. Това е 11. На 25-и 58-400. На 28-и 55-480. Точно така, да. Свалила е 9 кг.